на кожа, малко предистория за мен. Аз съм ужасен ретъчър. Пробвал съм много пъти да ретуширам кожа и съм стигал до няколко сериозни издънки. Не съм се отказал, разбира се, да оправям нещата с времето, но специално за мен и силата ми е в оправяне на, да кажем, сцени с повече фон и предмети, не толкова с хора. Тъй като там вече нещата са свързани с грим, а гримовете при мен не са много окей. Казва се, че това нещо е необходимо. Сега ще започна директно да шервам екран. А това, което виждате в момента, изброени няколко неща, които ще разгледаме тази вечер. Те са готови полуавтоматизирани неща, които могат да се намерят в интернет. Ще започнем от проблемите. По принцип, много хора се опитват да правят ретуш. И сега ще влезем в интернет, ще напишем ретуш. Ще се случат разни различни неща, които ще ни ориентират къде ретуша е добър, къде ретуша не е толкова добър. Като се напише Fashion Retouch, обикновено излезе тези неща. Е това, което видях, е типичен недобър подход за ретуш. И след малко ще видите какво имам предвид, като започнем да ги разглеждаме нещата. Това също е лош ретуш. Колкото и човека да се опитал да направи някои неща, в един момент се улял. Целта на ретуша на лица е да направи оригиналното. Ето това за мен вече е по-добър ретуш. Макар че тук Before е в дясно. Автор е в ляво, обикновено е нормално. Целта на един ретуш принципно е да извади максималното от едно лице, не да прави ново лице. За да сложим нещата обаче в рамки, ще почнем от тук, какво представлява един ретуш. Това е една поредица от логични движения, които се случват в обработката, най-често в конкретния случай на лице. Когато се вземе нещо, най-добре е то да е добре снимано, високи старт винаги помага. Повечето хора, които започват в началото да правят ретуши, почват от собствените си снимки или от недобре направени снимки, съответно резултата е лош. Поради един от два фактора. Първо, кадра не е достатъчно добър, за да си позволите да достигнете до добър резултат. И второ, се смята, че с всяка една стъпка, която се прави, нещата се получават задължително по-добре и това е много често срещан проблем, тъй като се натрупва една мазня отгоре, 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 която накрая обезмисля целия резултат. Накратко би могло да се каже, че ретуша на едно лице минава през няколко. Преди малко гледах един руски торент с някакви уроци, които показваха 8 стъпки, но тук съм ги разделил на 4. Първото нещо, за което е този каст тази вечер, е оправяне на текстурата на кожата. След изравняването ми, тя съответно продължава да бъка от светосенки, тези светосенки се изравняват. След това вече на цялостно ниво, на ниво лице, се прави един грим, един мейкъп, там където аз сериозно издишам, който оформя цялото лице и след това общото осветление се дооправя. След като вече текстурата, най-финната част, най-проблемната част, която при всеки последващ филтър и добавки и прочее, бива изравнена, тя в един момент започва да се отблагодарява. Няма ретуш, който да стане с едно движение. Значи ретушът винаги е бавен, ретушът винаги отнема много време и винаги разчита на добър контрол на всяка една част, която правите. Не може да направите ретуш с един пас. Няма магическо лекарство за всеки един кадър. Просто да смените opacity-то в един или в другия случай. Винаги се вземат решения на момента, които оправят или правят нещата по-лоши. И част от решенията са намирането на полуавтоматизирани инструменти. Когато много често ви се показват такива before и after, включително и тези изображения, които виждате тук, са продукт на добро, прецизно избиране на кадър. Резултатите, които виждате, доста често са доста контролирани, защото се знае, че този кадър е минал някакъв минимален прак на качество. И когато си вземете своите изображения, става някакъв огромен проблем. Аз имах късмета при няколко дена да намеря изображение, точно което е проблемно изображение. Случайно намерен кадър, който нито е твърде фешън, достатъчно голям е. Има сумати проблеми. Защото всичко, което е необходимо, за да започнете да се занимавате с боренето, но не е твърде лошо, за да направите 1000 грешки, докато го постигате. Ще започнем от най-некачествената част, която много често заблуждава хората, че правят нещо хубаво и то е повсеместното мазане. Значи най-често срещаните подходи, които са бързи подходи, сега ще ги групираме едно по друго, ще си ги кръщавам и ще видите разлики, е да кажем блър, подхода с блърване, където се използват всякакви видове бурове, например един от вариантите, който може да
Направете ги. Тук започваме с грешните, примерно да третирате порите и петната като прашинки. Защото има една специална група, групата Noise, в филтрите на Photoshop, която има една автоматизирана част, която се справя с прашинките, тя се нарича Dust & Scratches. Тя по принцип има два слайдера. Единият слайдер повсеместно омазва всичко, а другия слайдер с връщането му се опитва да запази дребните или колкото се може по-дри детали, в зависимост от това какъв праг поставите. Така че вие може да унищожите с един обикновен Dust & Scratches голяма част от проблемите. Тук се вижда как те просто се засичат до някаква степен и с връщането на този прак да махнете част от нещата. И с един прост Dust & Scratches да махнете голям проблем, който би могъл да се получи, след което слагайки някаква маска на съответно направения Dust & Scratches Layer. И ще обясня всички тези неща, до които хората прибягват, защо са грешни и къде се чупи здраво логиката. И да кажем да се сложи една маска и това, което трябва да остане като детайл, да се върне. Там, където сте сигурни, че всичко трябва да е възможно най-много тънки детайли по него. Съответно уши, лице, всичко, което не влиза в зоната на порите, се връща обратно. И много бърз метод, много приятен, много обещаващ, разбира се, фалшиво обещаващ, че това в един момент с една стъпка ви решава проблеми и съответно проблемите могат да станат много по-сериозни с времето. Ето, например, втори леер, отново с Dust & Scratches, но с много по-голямо действие, което да унищожи много по-голяма част от елементите. Този път правим обратното, натискаме с Alt върху маската и тя става черна. След това с бял бръш просто връщаме елементите, които бяха унищожени по-успешно. Така че първия лекия Dust & Scratches унищожава по-малките проблеми, а втория Dust & Scratches унищожава по-сериозните петна. И казвате, и бре, аз съм много добър. На себе си и продължавате нататък, изоставяйки огромно количество проблеми върху това лице, което евентуално правите. И разбира се, поглеждайки този проблем с бърването, before and after, вие имате някакво развитие, доста добро. Буквално за секунди сте махнали някакви сериозни проблеми, но това, което за момент само ще го включа, за да го видите, това, което би трябвало да сте постигнали, е нещо от този тип. Вместо това е нещо от този тип. Виждате, има основни разлики и е пълно с неща, които не трябва да са там. Разбира се, това, което тук що съм показал, това ще го скрием сега, не е напълно добър вариант. Просто пробвах разни неща. Ще видим сега, понеже ще ги затрия всичките тези леери допълнителни, които съм си ги сложил. Ще видя докъде бих стигнал тази вечер. Бурването е единия погрешен начин да се започне от начало да се правят поправки. Втория погрешен начин, и той не е погрешен защото е неверен, а е погрешен защото може би до някаква степен е демоде и отнема твърде много време. Това е ръчното почистване с така наречените Spot and Healing Brush. Spot и Healing Brush-овете са много добри брушове, обещават страшно много. И сега ще мия на таблет, правя един нов празен слой, избирам Spot Healing Brush и горе има една отметка, която по принцип не е включена, Sample All Layers, я включвам. Spot Healing Brush, както и много други брушове, имат варианти на чувствителност, най-добрият от тях е Content Aware, който и отнема най-много време, но ще използваме него, тъй като той създава наново съдържание, базирано на околната текстура. Което значи, че със всяко едно кликане той взема близки тонове и близки текстури и започва да прави нови. И сега ще намаля даже бръша, за да е по-конкретен. И с много работа, една от причините да ми е точно на таблет тази, че движението с мишката ми няма да е толкова бързо, колкото с таблета. С опцията семтира всички леери върху този нов празен леер. В момента ще го кликна, ще видите, това са промените върху празния леер, започват да се усредняват и започват да се запазват някакви добри
едитнати части, които съдържат текстура. И това, разбира се, е хубав пазещ начин да се работи върху кожа, но също е погрешен. И не е погрешен като философия. Философията му е много добре. Една от целите на първата част, текстурирането, правилното текстуриране на кожа, е да запазите максимално много от оригиналната, но качествена информация. В един момент обаче, вие може да, така, да прекарате около половин ден, работейки това нещо, което не е лошо, но тъй като с времето технологията се променя и има някакви много по-добри решения, които ще обсъдим в този каст, ще загубите страшно много време за резултат, който не е особено добър. То няма да ви реши тези проблеми с червеното по носа или други евентуално появяващи се петна, които уж изчиствате, но те все пак остават и в това отношение ще видите, не сте постигнали кой знае колко много, но както казахме, добрия ретуш няма страшно много време. Само да видя, има коментар. Коментарът е, че е препоръчано в нета такъв начин на работа и че не винаги е удовлетворително. В някои туториали бяха показвали, че се сменя при работа с опцията в ляво, имаше light and dark, но въпросът е кога и какви тонове се използват. Това, за което става въпрос, за светлите и тъмни неща, не са част от чистене на кожата, а са в последствие до оправяне, изравняване на тоновете на порите. И това е при микросветлината, ето това, което показах преди малко, Lights Micro, това е точно Dodge & Burn на изключително малко ниво. И след това отново с Dodge & Burn, с много големи четки, на макро ниво, там където се оправя цялата пръвнополовината част на бузата, която се потъмнява и прочее. Но затова ще обърна малко внимание по-нататък, въпреки че не е главната цел на този каст. В смисъл, когато се ретушира, се правят няколко неща. Изчиства се на механично ниво, буквално пиксел по пиксел кожата, което отнема страшно много време и си заслужава усилието. Но сега, говорейки за философията, по която става това нещо, ще видите, че има много по-щадящи, много по-смислени методи от това, което правя в момента, с ползването на спот и хилинг брушове или с бурването по някакъв начин чрез нойз редуциращи филтри. Има съвсем други неща. Затова почвам от грешните и минавам на смислените. И след това ще видите, че това не се случва веднъж, това се случва на парче и на няколко паса, т.е. няколко минавания. След като се изчисти вече тази карта, да кажем, от порички, тогава вече започва да се играе с Dodge & Burn. Това е много по-нататък. Тези микроскопични управяния, те отнемат страшно много време. Поради тази причина и този начин на използване, чрез, значи, както казахме, единия бур, ще го изпишем тук да го има в групата, а другия е Spot Healing. Методи са бавни, неточни и не ви водят към правилния резултат. Една от причините е основната цел на този каст е да се говори за разделна работа и имам предвид не само работа с отделна обработка на отделни части на лицето, а и да се влезе в самото изображение, да се разбие на съставни части и да се използват отделните части. Един от тези методи, доста добър метод, е така наречения Frequency Separation, за който ще поговорим доста в тази вечер. Правилната последователност на действия съответно също ще се обсъди. В смисъл, след като обсъдим кое не става и защо не става. Тоест, участи ще има ръчна работа тази вечер, но също така ще се погледнат и тези три автоматизирани метода. Единият е на Imagenomic, който е в, мисля, че е imagenomic.com или и конкретно филтрем Imagenomic Portrait Your, любим на всички хора, които обичат да мажат неща по телефони, защото много от смартфоните имат подобни софтуери, които правят някаква пълна мазня, но са идеални до голям телефон. Five Skin Retouch Action, ето това тук, което е намираемо през Sparkle Stock, ако не се лъжа, но след това мисля, че го продават и в Graphic River. И един така начин Beauty Retouching Kit. И мисля, че имаше още един кит, до който не можах да ми стигнат лапите, за да ви покажа и него, но ще видите, че и там нещата са много бързи, но не помагат с едно движение. И това е идеята тая, че да се обясни защо. Цялата работа е да не се тръгне от неправилна крачка. Тоест, до момента пробвахме с бурване, получихме някакъв мазен резултат.
Прозахме с потен, хилинг получихме, някакъв изчистен резултат, но много бавен и който не решава основните ни проблеми. Една от големите глупости, които съм виждал, и когато хората започват да се занимават с веб дизайн, много обича да го правят, е Blur плюс Sharp. Сега ще ви покажа какво съм имам предвид. Бурва се един леер, копия от него, до степен в която да махне голяма част от най-проблемните детайли, като големите червени пръвно петна по носа. След това леко се намаля този ефект, за да получи това soft focus ефект. Тези два ефекта, примерно, може да се направи с Ctrl, Alt, Shift и E, да се извади така начиния Stamp Visible, се води в Photoshop тази функция, Ctrl, Alt, Shift и E, или директно да се, с Ctrl и E да се стампне горния към долния, няма значение, сега ще ги направя с Ctrl, Shift и E, за да ми останат долните леери, които правят практически едва ли не print screen на всичко, което се вижда в нов леер. Няма никаква разлика в момента, включвам и изключвам. И на този полубърнат, полупрозрачен спрямо оригинала леер да се даде някакъв вид шарпване. Сега ще пробваме да кажем с някакъв вид смарт шарпване, което не е особено убедително, но е много модно, не е добро, така че пробваме с по-простото, нормално, Sharp Mask, което евентуално ще създаде някакъв вид, видимо, изостряне на детайла. Това, което прави това бърване, прошарпване, е, че създава много леко, може да се приема като color blitz, т.е. влизане на едни цветове в други. Един такъв приятен, нежен ефект, който в оригиналната фотография го няма и той лъже, че тази фотография е по-нежна, но абсолютно всички проблеми продължават да остават. Косми, петна, пъпки, бемки, всичко, което се сетите. Но хората са убедени, че това нещо с две движения и върши работа. Значи това са грешните неща, сега ще ги сложа в червено. И започваме да обсъждаме защо, откъде се получават тези грешки. Грешка е едно. Грешките в ретуша